Здравейте хора, аз съм Петър Бест и това ще... Да, точно така. Това ще е клип на една... Какво? О, шит, аз съм бебето. Yes, baby. Yes, baby. Пиано? Цънкай. Чакай, може да свиря мила моя мамо? Давай. Чакай. Не става така. Не става. Тия ночи... Аз ще пея. Тия ночи... What the fuck? Давай. What the fuck? Тя ще... Трябва да се... What? What the fuck? Добре, това е една игра, която... Целта на ето този човек, който е някакво супер странно същество, е да ме предотврати от това аз да се самоубия, тъй като аз съм бебето. А моята цел, както знаете, в смисъл, както разбрахте, чакай да обясня бе човеко, бе, чакай. Балкона и аз ще умра, гледай. Добре. Моята цел е да се самоубия, както разбрахте, така че нека да видим дали татко ще успее да спаси бебето. Тате? Абе! Лешпер! Я може да си влезна в кухнята. Yes. Виж, искаш ли свещичка? Да? Свещи баку. Нищо, човек! Батерии! Не ги яш! О, вкусно! Защо не? Кой не би ял батерии сега, в смисъл? Блич! О, да. Така ще умреш. Сега влизай в кофта. Дай. Не мога... What the fuck, какво ми става? Защо ставам като някой извънземно, what? Защото не си... Тате, защо не се грижиш за мен? Ти си бах ти ужасния баща. Оправя се, аз напускам. Как да бъде грижовен баща заедно с Босай? Да. Оправя се, аз напускам. Довиждане. Къде изчезна водата, бе? Къде? What the fuck is going on with this game? О! Ей, аз умрях! Победих! Уху! Дай пак. Ремач, айде. Не, аз съм бащата този път. Така. Синко, къде си? Майната си. Абе, малка лайняна помийка. Къде ще... Накъде моето момче? Не. Не. Опа. Затворих сам вратата. Не, моето момче няма да ходиш никъде. Малка гизотия трябваше да глезем с майка ти. Майка ти беше права. Абе, къде? Къде изчезна, бе? What the fuck, къде изчезна? Айде, изпих бутилките. Какво? Край нямаме. О, не! О, не. You didn't. Yes, I did. О май гад, още бутилки, yes. И ключ за кола. О май fucking god, какво? Кажи ми, че ще шофираш. Аз дори не съм шофирал, човек. Ти ли ще шофираш? Да. Къде си, бе? О! Защо си зелено? Какво си направил? Бутилки. О май fucking god, какви бутилки си пил? Какво си пил, бе, човек? Теде, бебе. Всичко пих. Сине, какво си пил? Или дъжте, или не знам какво си, човек. Ти си извън земя, ти дори не си дъщеря, човек. Пих. Пих. Добре. Ти буквално се дадеш като бебе, аз те питам ти пих. Добре, нека мръдим тая простотия от тука. О май. Умрях. Умрях. Спечелих, yes. О, добре. По-тъмно от душата ти. Сега ще ми седим по-долу план. Къде си, тате? Аз те виждам къде си. О май fucking god! Плане, нищо не стана. Фак! Тате, махай са! Мисъл, handsome as his father на статуса на Брат, бебето. ти изглеждат като пълната помия. Сериозно ли съм handsome, бе? Да. Ти си бах ти грозният татко. Просто погледни. Виж. О, what the fuck? О, татке! Татко, плашиш ма! Татко, плашиш ма. Чакай, защо съм толкова бавно, бебе? О, разбирам сега. О, тате, какво правиш този нощ? Нали уж трябваш да се грижиш за мен? Тате, не. Тук гледай и казвам айде. Абе, тате, какво правиш, бе, човек? Гледай само. Айде, опа. Бах ти татко си. Да. О. Какво е това, бе? Не, виж какво направи, о. Чушка. Какво направи?
Не, върни си ми тостер, върни си компютъра. Дай си ми компютъра, молята. Не, компютъра ми. Не, компютъра ми, не, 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 не. Виж го, бах ти, тъпе баща. Няма да бъдеш ютубър. Добре. Но. О, да. О, да. Аз той вътре на кадър. О. Ми добре, окей. Сега ще Помогни ми! Не! Така ли ще ми помогнеш? Ако бебето ти се отрови, ще му го наръгаш! Извикай бърза помощ! Ще умра! Тате, моля те! Умирай ми. Как да бъдете грижовен баща с Босайде партито? Защо виждам? Сякаш съм ял Magic Mushrooms, човек. Леле. Се заклещи в мене. Всеки с проблемите си. Не. Какво ти стана, тате? Не знам Оп, помощ. граб, какво е това? О май fucking god! Как бебето ще граби такова голямо чудо, бе? Грабна, Виж. бе. What the fuck am I doing? Аз съм супер бебе. Случва, бе. Виж. А, Добре, умрях. разбираш, че не съм дивал котка. Ехо, сине, какво правиш? Я да проверя какво прави той ста. Охо! На къде бързаш, бе, момче? Или момиче, не знам. На село. Те ли ще... Къде? Къде изчезна, бе? Брат, как изчезваш така, бе? О! Изядах батерии. О, no, you didn't. Трябва да те опазя докато... Защо си зелено? Какво... Защото ядах. Какво си направил? Не! О, не, пак ли няма да успея да те опазя? Ей, чш, къде? Motherfuck. Къде изчезна, бе? В шахтата ли влезе, бе? What the fuck, как я се помощих из шахтата? О, леле. Буши се в шахтата. Да, и бащата... Бавка ли? Добре, когато и бащата му да се побере. О, мерси, че ми отвори вратата, голям джентълмен, виждаш ли? Добре те възпитаваме, браво, браво. Маша умра. Бас, ми карай, ще направим много деди. Деди? Деди. Деди, да. Къде изчезна, бе, майна, бе? Теба. Айде. Да не умря? Не ми кажа, че умря. Не ми кажа, че умря всичките моменти, които преживяхме заедно. Заедно. Да, какво ще стане с тях? What the fuck? Печелих, Къде? умрях, най-сетне умрях. И така, дами и господа, надявам се да ви е харесал това, тази игра като цяло. Надявам се да ви се е сторила интересна. Ако искате още клипове на тази игра, оставете един лайк, коментирайте да ми кажете какво мислите и чао от мен. Много готина, да. Ай, чао, бебе.